Около 600 души се събраха за 13-та поредна година на факелно шествие в памет на генерал Христо Луков, по-известно като Луков марш, въпреки че столичната община за трета година забрани събитието. Аз съм български свещеник, който представлява българите, които са отдадени на Господ Бог. И ние почитаме генерал Луков като български генерал, като човека, на който ние дължиме Кюстендил, човека, който е защитавал България. Генерал Луков е наистина изключителен герой. Той се е доказал не само като воин на бойните полета, не само като един изключителен военен педагог, като министър, който наистина възражда българската армия след Ноевския погром. Демонстрантите се събраха в 17 часа и 30 минути на пилоните на НДК, откъдето потеглиха към къщата на генерал Луков на улица Тракия, където поднесоха венци и цветя. На събитието присъстваха предимно млади хора, както и гости от Франция, Унгария, Австрия, Швеция, Германия и Македония. За генерал Луков знам, че се е борил за България. Той е истински герой, който е бил убит от комунистите. За втори път присъствам на шествието и много харесвам София. Аз съм от Франция и имам много приятели в България. Знам, че генерал Луков е български национален герой и е бил министър на войната. За щастие тази година цялата кампания за Луков марш достигна от Македония до Бесарабия, така че и българските общности зад граница се включиха доста активно. Събитието протече спокойно при засилено полицейско присъствие и жандармерия в центъра на столицата. Въпреки натиска срещу провеждането на събитието, всяка година все повече хора се включват в факелното шествие.